Здравейте, аз съм Софи и това е истината или се осмеляваш. Като в мил канал, но няма значение. Днес никой не ми е писал долу в коментарите в YouTube или в Facebook. Затова аз ще си измисля предизвикателства. Вече съм ги измислила, написала съм ги на едно листче и така. Изчакайте само да помогна. И намали телевизора, нула, само картинки да си виждаш. Да чули ли ти видите да не ходят после от тях? Така, готово? Добре. Първото предизвикателство, което съм си измислила. Сложи сол и лед на ръката си. Добре. Ето, приготвила съм си лед. И сол. Имам две лечета, в случай, че другото не се получи. Слагам сол. Ето, сложи и лед. Не чак толкова зле. Ще Видите, Софи, ти намалила ли си бабо? Да. Не го усили. Не мога в момента да си слагам сол и лед. Не го усили. Как се усилва? Ау, това боли. Боли. Софи, Добре, защо другите. си го намалила да го усили? Вече. Разбирам. Софи, Ох. Чакай сега. айде бързо де. Ау. Не чувам дали звъни, дали не. Айде ла. Търпя. Бързо бе, Софи, Аз си открий търпя. играта. Търпя. Софи. Търпя. Ало, ви. Добре, достатъчно. О. Добре, достатъчно. Има ли тия хартии от тук, че Ах. се съсър? Айде бързо ла го усили, Така, айде и открий така. играта. Извън. Усили го. Идете на мен. Добре. Що си добре? Усили. Що се усили? Къде ми дръм? При тях не се чува. Така. Добре. Ало! Виви! Софи, не се усилва, бе. Не съм изключила слушалките. О! Ало! Здравейте, Софи включила слушалките и Ало. аз ще Здравейте. Така, следващата. Да ви чуя как Предизвикателство. сте. Изяш една лъчица сол. Приготвя съм си сол. Добре ли си? Това е предизвикателство за сол. Добре си. Нещо нямаш проблеми с здравето, нали? Добре ли се чувстваше днеска? Добре, тогава почивайте, аз съм Надя, викам чакай да се свържа с вас, после да не хода по тъмното. Добре съм, бях на работа, след обяд гледах Ванеска, че Надя и Сето подаваха за лиценза там, финансова стабилност за транспорта и там урежда тия твоите познати се записаха за някаква екскурзия. Една твоя клиентка за Коледа и... Не знам, тя сигурно знае, че си туроператор и не знам, 6 човека записала тя. Мъже и децата, майка и баща и 6 човека. Следващото предизвикателство. Да, много хубаво и надявам се справя 2 дена с това, ама успя най-накрая. Сега опитаха фактурата, ти ми изпращаш сканирана ли на Бохемия? Изпи една чаша вода. 2 чаши, извинете, 2 чаши. Изпи 2 чаши вода. Добре. Точно това отидаха да направят, да сканират и да изпратят. Не знам, Жени, или как тя, това име, дет ти казах преди. Няма представа, тя каза, че ме била виждала, но аз не съм я виждала, нямам представа. Тя се обадила да те търси. Ще изпия една. Видяла е Половин час, защото ми свърши водата, така че... От сайта. И се обадила на Надя и се представила, че е твоя клиентка, живее там в тия блокове до тебе и казала, че иска да си организира екскурзия за семейството за Коледа от 17 декември. Вие какво правите? Как сте? Това. Добре, ще пробвам. Не знам,
6 човека, автобусът е пълен, още 4 места. Готово. За Изпих. Виена и за Германия. Следващото. За тия коледните празници. Изпи чаша вода на главата си. Добре, не знам дали тогава съм била луда за такова предизвикателство. Но ще го направя, но не на масата в хол, а тук в Не, аз изобщо няма да ги видя и няма да тези комуникации. Така, чаша. Няма да е много. И Надя. Малко сте. Така. Добре. Всичко са платили, премери се парите Така, на само да сложа тук Надя, си получава картата парцал, за да не заплата покрив. там от детската градина. Топлата. Платила е жената, сега отиде да изсканира само картата на Бохемия и Добре. договорите да Понеже изсканира. по-надежда ще направя още малко. Така. Така ли? О, ти какви културни хора, че бе там хора. Как Добре, ще има? ужас. Ето ще отида на сайта, за да видите. Те всъщност наистина си изипах вода на главата. Какво значи? Отзаде малко. Това Ето, е форма на някакъв вид уважение. Тя просто... мокра ми е косата и гърба. Да, това е хора с по-скоро отговорни и така нататък. Ами добре, вие как сте? Кажите как си? Аз лошо, че ви хващам от вратата, не сте влезли още, ама да се чуеме да после да не ходи. Ох, това е предизвикателство. Ужас. Ужас. Така, следващото мое предизвикателство. Изяж едно лече. Добре. Бе, аз стига глупости, толкова сте слаби, толкова сте изнемощяли и сега пък и да постиш от утре или от кога? Ами знаеш ли какво? Ще си купя всичко се яде, което е... Няма време да изям едно. Зехтин, хляб, Половината може да се беше цяло, приготвят също половината много го неща, изя. има царично брашно, си Така. подика чамак, Следващото сладен предизвикателство. може да се ядат много неща, които не съдържат растителни и такова. Но ти си толкова изнемощяла, остава да Изиграй една песен от Юлет. Хора, знаете, мен не ме е срам, така че... Така че нещо трябва да си ядете, стига на някой да му дразни стомаха. Само да си измисля Добре сме песен. били, всичко е наред, бях на работа, всичко е наред, значи си свърши. Demonahito men, osa sabiano, Hanna che deve che qui sia. Composta, demonahito che non sia passione. Hanna che vedere, a solo studiato, secreto entre me la dia. Sto misteri, ma esta macchina, oh mundo ma, poi te, I must know when it's yet to know. Chicas es consimila, estaba sola, mi se sobre ma junta, ole tomela, chicas es consimila, consimila, chicas es consimila, estaba sola, mi se sobre ma junta. Вижте там, разберете се, както искате, както прецените, на мен ми се едно. Важното за вас е Secreto, got a curso, and moment, lost when you're andando per la mistania. И така нататък, добре свършваме времето. Чао и ми пишете долу в коментарите предизвикателството на предизвикателството. Чао!